разберем. Много голям сценарий, не мога да се намеря къде и какво трябва да кажа вече. Цяла вечер ви държим в напрежение, време е да кажем всичко. Така. Първо място, мисис Черно море 2023, победител на медиите, получава право да представя България на световният конкурс Mrs. Universal World в Грузия през месец октомври. Дами и господа, посрещнете първо място мисис Черно море, медия Нортен Чаушева. Тя получава специалните подаръци от Vela Optic, от Dermasense, от Fitness Plus, от всички наши спонсори. Аплодисменти за първо място мисис Черно море Медия 2023. Тя ще представи България в Грузия. Дами и господа, бързо ще се прибираш. Хората ти дадаха първо място. Аплодисменти и за Нортен, която действително много се вълнува тази вечер, очевадно е.